Трябва да унищожим чука. Не, той е само мой. Ел, Никой друг няма да го притежава, а сега искам да съм сам. какво ти става? Нищо ми няма, а сега в чао. Къде отиде? Защо го хвърли? Вземи чука. Защо се всели в мен? Така ще придобия още повече сила. Тялото ти само ми помага да стана още по-силен. Сега го вземи. Файте. Не, няма да ти позволя да се вселиш пак в мен. Писна ми. Сега няма да ползваш силата на чука. Приятел, ако знаеш. Сега аз. Какво става? Какво ти има, Синдър? В мен се беше вселил духът на чука. Какъв дух? Наистина не лъжа, моля ви, сега съм добре и той излезе от мен, развържете ме. Добре, вярвам ти, лорд Рас, развържи го. Благодаря. Сега вземи чука, а ние ще търсим начин как точно да го унищожим. Преди се събори, а сега е оправено. Хайде, дай ми чука. Единственият начин, по който можем да го унищожим, е да го хвърнем в лавата на вулканичния храм. Добре да ходим.